Сигма, Сигма бой, Сигма бой, Сигма бой. Не искам да чувам този тъп тренд от TikTok. Ясно ли е? Тате, Сигма бойс. Браво бе, Филипс! Браво бе! Скъпи, ако продължаваш с този тренд, с тебе ще се разведеме, да. Мамо, те не те обичат както аз те обичам. Те не те обичат както аз те обичам. Скъпа дъщеричка и общо взето цялото ми семейство, ако чуя още един скапан тренд от TikTok, тази пръчка ще е последното нещо, което ще видите, защото няма да сте живи. Мамо, ти каза пръчка, трябва да го кажеш. Скъпа, ти каза пръчка, кажи го, моля те. Мамо, ти каза думата с пръчка, кажи го, моля те, кажи го. Не. Пръчка, кажи. Хайде, кажи го! Пръчка! Пръчки събирам, пръчки намирам. Хора, тя от нашите! Трябва да се стрия този TikTok, да.